Изложбата проследява развитието на българската армия през дългия и криволичещ преход от комунизъм към демокрация, за чийто характер и до днес няма политически, обществен и научен консенсус. Преориентацията по Оста-Исток-Запад, преминаването от наборна към професионална армия, споровете за въоръжаването и отношението към Съединените щати и Русия са само част от темите засегнати в изложбата. Чрез личните оценки и мнения на участниците в процесите, чрез вещи на хората, свързали живота си с армията в последните 30 години, е представен нелекият път и тежките избори в това трудно време. Автентични звуци и кадри от този период, както и времева линия с ключовите събития, предлагат на публиката обществено-политически контекст, в който се осъществяват мащабните промени в армията. Откриването на изложбата Армията във време на промени ще се осъществи при спазване на всички противоепидемични мерки и в присъствието само на поканените лица. За посетители експозицията ще бъде достъпна от 15 юли.